Здравейте, ние сме Миян и Теодор, това е нашия нов канал МТD. Винаги сме искали да започнем да снимаме клип, това от малки ни е мечта. И двамата обичаме коли и преди известно време се попитахме защо да не започнем и ето, че този момент дойде. В нашия канал може да очаквате много различни видеа. Класации, ревюта на автомобили, сравнение между конкурентни модели, влогове, пътешествия, всичко, абсолютно всичко свързано с автомобили. Ще се учим, ще правим грешки. Заедно с вас. Няма Заедно как с да не вас. грешим. Да, не Хората сме някакви са експерти. безгрешни. Ще бъдем честни и ще се забавяваме. Това е най-важното в крайна сметка. И искаме това да го споделим с вас и да ви научим нещо, ако можем. Да, дори Да. 5 човека да научим на нещо. Пак По-добре ще е от окей. никой. И това е. Благодаря за гледането. Ако искате да ни подкрепите и се интересувате от автомобили, може да се абонирате за нашия канал и да станете част от нашето пътешествие.